наш бивш колега на магазин Мания, град Пазарджик, да отбележим бум. Така, може ли да ви взема едно кратко интервю? Само около кратко, нали да... Знаеш ли, че не мога да гънеш едно парче хартия повече от 7 пъти? Оригамито? Искам да пробваш. Така, веднага се сети, даже още преди да съм ти задала и задачата. Трябва да го сгъна. Повече от 7 пъти. Нали така? Да. А през това време може да дам един въпрос. Вярваш ли в извънземни в Пазарджик? Всякакъв. 4, 5. Браво! 6, 7, Още искаш? 8. Продължава. Браво, Ама браво. трябва много. Не, повече от 7 пъти трябваше да е. Ето, доказа, че може повече от 7 пъти. Ето, Браво. провергани. Така, а в чудеса вярваш ли? Да. Браво. Всяка се догледава. Това е перфектно направо. И започваш деня с чудо. Да. Така, имаш ли любима марка дрехи? Не. А Обичам да... късметлийски дрехи? Късметлийска дреха. Обичаш да експериментираш. Обичам шалове и различни шапки като шал. Да, като аксесуар. Да, колежката каза, обичаш да експериментираш с твоя обичам стил. много. Да. Да. То си личи, да. Ти си актьор по душа. Артист. Актьорите са да. в роля, аз съм без. Ти си без ти Аз нямам нямам роля. роля. Нямам роля. Аз си имам само една маска. Коя ти е любимата марка дрехи? Имам марка. Това е много трудно. Не знам. Доста са. Може би дреха. Не, наистина нямам идея. Нямаш идея. Посещаваш ли магазини Мания? Посещавам ги, съм ги посещавал. Да, и си бил много често в магазини Мания, така. Знаеш, че вече имаме коктейлно парти. Коктейлно, значи Да, трябва... от 6 до 8. От 6 до 8, значи трябва да дойда с коктейлната си риза. Тя съм си я взел Естествено, от така Мания. с сроки. И 30% отстъпка на всички дрехи на ново зареждане. Така, един последен въпрос. Ще кажеш ли чичковите червенки? Ти ще можеш ли го кажеш? Аз не мога. Как чичковите червенки? Да, ето казвам. Май го казах. Да, май го каза. Благодаря за прекрасното откритие на усмивка в Бяхте нашата камера. много мила.